Днес отбелязваме денят на българския психолог. Това е повод да обявим и предстоящото стартиране на рубриката Бизнес психолог, в който ще обръщаме внимание на всички важни теми, свързани с психологията. А днес мой гост в студиото е доктор Пламен Димитров, психолог, с който ще говорим именно по важните теми. Здравейте! Здравейте! Честит професионален празник, доктор Димитров! Благодаря на всички колеги. Здраве, креативност, пролетна енергия и много удовлетвореност в нелеката им мисия. Доктор Димитров, нека да обясним, по-скоро да разсъждаваме малко върху това, къде е мястото на психологията в бизнеса? Къде е мястото на бизнеса в психологията? Бих трансформирал изречението, защото психиката е всепроникващ процес, има е във всеки аспект на човешкото съществуване. Бизнесът е продукт на психичното ни развитие. Всъщност във всичко, което с бизнеса си служи, ако щете парите, изкуствения интелект, ние виждаме психичното развитие на човека, защото човешка и човешкото общество, цивилизацията еволюира като психика, която се упредметява в технологии, в организации, в системи и реално психиката е всепроникваща като водата в природа. Увеличава ли се, говорим за България, може би да направим и сравнение с Европа, с света, увеличава ли се корпоративната отговорност именно за психичното здраве на работещите? О, да. Да, COVID-пандемията ни научи на много важни уроци, колко важно е психоемоционалното състояние, психичния статус на хората, за да бъдат продуктивни, успешни, издръжливи. Трудни времена, ние живеем във времена, които психолозите определяме като екзистенциална поликриза. Тя е многопластова, в много сфери и е постоянна, за съжаление. И тогава е изключително важно доколко отговорно хората, които вземат решения в бизнеса, следят, грижат се, инвестират в психичния статус на хората и тяхното развитие, не само здраве. Това, което наблюдавам, аз съм представител, няма да им правя реклама, те са глобален лидер и нямат нужда от такава, в едни програми, които световно се наричат Employee Assistance или подкрепа, подпомагане на служителите. Там са включени всякакви действия от психотерапия до грижа за семейния живот и начина, по който се развиват децата ни. Работодателите с високо ниво на социална отговорност инвестират. Преди 30 години, когато започнахме за първи път ентусиазирано такъв вид програми в България, имахме 3-4 компании, сега са над 100, при което корпорациите отговорно, дългосрочно финансират тези услуги. Да, селектираме най-добрите специалисти, осигуряваме 24/7 покритие, не само за служителите, и за техните близки. И това е реалност в България и тя вече е устойчива. Друга въпрос е, че има много какво да се пожелае. В каква насока има? На къде трябва да бъдат насочени усилията именно в корпоративната среда да бъде гарантирано, доколкото се може, именно психичното благополучие на работещите? Да, да, във всички сфери имаме стандарти. Бизнесът обича да има правила. И тези правила да са ясни, да организират планиране и възможности за оценка на ефективността. И от тази гледна точка, в разгара точно на тази пандемия, Международната организация за стандартите ISO прие стандарт специализиран 45003 от 2021 година, лятото. Той вече е световно валиден и действа. Компаниите биха могли да се сертифицират, това означава постоянен скрининг, наблюдение на състоянията, тяхната превенцията на рисковите такива, оценката на нуждите на хората и това променя изцяло не просто HR
политиките, управлението на хора и грижите за тяхното развитие, а променя менталитета на лидерите, на собствениците, че инвестициите в тая сфера имат невероятна икономическа и социална възвръщаемост. Това е доказано вече. Какви обаче, говорейки си за бизнес, какви са инвестициите, които работодателят може да направи в компанията си, именно в тази насока? А много е простичко. Трябва поне един или два пъти в годината да прави скрининг с добри специалисти. Такива има вече. Някои са в по-големите организации, са щатни сътрудници с такава специалност. В други случаи се намират консултанти към службите по трудова медицина, има колеги също, които работят в тая сфера. Най-малкото за превенция на тези класически проблеми, които преследват хората навсякъде. Да, кои са именно? Какво може да установи въпросния тест скрининг? Ами, например, какво е равнището на стрес? Има ли риск за по-висок нива на стреса? Дали той е хроничен? Дали е породен от условията на труд и начина на живот на хората? И оттам да се предприемат мерки за превенция, профилактика, там където се налага да се предвидят планове за консултиране, подпомагане, индивидуално, групово. Ключови са и точно тези усилия, които се правят системно за укрепване на капацитета, за това, което наричаме устойчивост, издръжливост. Той има много измерения, които са изцяло психологически детерминирани и оттам вече и да отидем отвъд, да го нарека грижата за здравето и изправянето, да отидем към креативността, иновативността. Чувството за благополучие на хората е свързано с ключови за здравето и развитието на една бизнес-организация параметри, като например лоялността, мотивацията, начина по който хората повишават продуктивността, производителността на своите индивидуални екипни действия, отношенията между тях, конфликтите. Всичко това може да бъде поставено на една изключително рационална основа, използвайки доказателствата на науката, психология и, разбира се, методите на професионалната ни практика. И това се прави в големите корпорации отдавна. Има дълга история. А може ли малкият бизнес да си позволи да поеме такава политика? Да, аз, например, работя с съвсем малки фирми. Това в голяма степен е проява на зрял менталитет и точно това, което наричам първична форма на социална отговорност. Това е отговорността за хората, с които заедно, като партньори, искаме да работиме по един устойчив и градивен начин. Съзидателната организационна култура в бизнеса по това проличава. Как се грижим за хората, с които искаме да постигаме резултати? Обръщат ли се самите бизнеса лидери, тези, които носят голяма отговорност в структурата на високо ниво, обръщат ли се те все по-често към такава психологична подкрепа? Говорим за нивата на стрес, бърнаут, които са вече широко известни на нашата. О, да, да. Имаме непрекъснато покани за такива ориентировачни информационни срещи. Консултирането не е спирало в тая посока. Търсят се от една страна приложими за нашия мащаб и възможности решения, от друга страна се изследва чуждия опит и виждаме особено позитивно влияние оказват тези чуждестранни партньори, защото те имат тези корпоративни традиции. И когато отворят филиал тук или работят с български служители, това се пренася. Ние учим непрекъснато и бих казал, че тази тенденция е експоненциална, т.е. това се увеличава с много бързи темпове. Ключово е и това, което бизнеса винаги го вълнува, много добра оценка на ефективността и
резултатите, импакта, въздействието и когато се убедят, че инвестициите в тая посока носят такива резултати, хората стават точно посветени в грижата за качеството на условията на труд и начина по който човешките отношения решават съдбата на бизнеса. По какъв начин могат служителите да балансират между работата и личното време? Ние живеем в свят, който е размил тези граници, защото, повярвайте ме, аз виждам ежедневно менеджери, които имат този проблем, че работата е навсякъде с тях, няма почивка, дори през ваканциите. Това е въпрос на добри, здравословни навици, човек да води един балансиран, разнопосочен, богат, пълноценен живот. Това означава грижа за себе си. Крайна сметка е вид психотерапия, защото терапия на гръцки в оригинал значи грижовно и компетентно отношение към себе си и другите. И от тая гледна точка е изключително важно да се подкрепя позитивна работна среда и организационна култура, която е насочена не само към постижения и резултати, но и към инвестиции в точно такъв начин на живот, при който разбираме, че за да имаме колеги, да сме самите ние постоянно готови за изискванията, те са все по-високи, на бизнес средата, на динамиката в нея, ние трябва да сме в много добра форма, кондиция и като спортистите трябва да тренираме, за да бъдем готови да поемаме натоварвания. А това значи един много добър, рефлексивен стил на живот и мислене, който да бъде споделен на всички нива в организацията, за да станете не просто успешни, а здрави. Много ви благодаря за вашето участие. В Деня на българския психолог говори доктор Пламен Димитров.